Уважаеми присъстващи, имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на тази среща, която е организирана от Народно читалище Васил Левски със съдействието на община Бобов дол, на която да представим авторската книга на нашия приятел Благой Пилански, който е учил и е живял и част от живота му е преминал на територията на град Бобов дол и част от разказите са свързани с град Бобов дол. Тази книга беше представена на 6-я фолклорен събор в село Новоселяне, на която за първи път я видяхме и част от хората си я закупиха, прочетаха. Наистина книгата е много хубава, написана е достъпно за хората, написана е по-народно, мога да кажа, и много хубави спомени, които той е преживял тук. Но това е свързано с неговия живот. Той в момента живее в Симитли. Имам така честа и удоволствие да се познавам и сме приятели с него. Винаги активно участвам в наши мероприятия в Новоселяне. И поех ангажимента да му окажем съдействие и да представим тази книга, която надявам се много от вас след това да си я закупят, да я прочитат и да останат доволни от това нещо. Аз сега искам да дам думата на Владо Каперски, който е редактор на тази книга, да каже няколко думи. Благодаря. Много ми е приятно да бъда в Бобов дол. Спомням, че оператора се подсетихме, че преди много години тук снимахме един хубав филм, имаше един проект. При това съм правил аз едно предаване, като съм работил телевизия. И когато ми каза Благоев, че тук има възможност да представя книгата, аз се зарадвах, защото отивам на едно познато место, което свързва с много хубави спомени. Особено съм радостен, че наши приятели от Кюстендил дойдоха специално за срещата. Това е госпожа Вили Атанасова. Не я представям, защото другите не ви познавам, съжалявам. Тя е също председател на едно читалище, Асклепион, което работи изключително активно. Поетеса, журналистка, публицистка. Тук е една особена наша приятелка, госпожа Елена Начева, която след скитане по света се завърна и в село Смоличено, то е над Невестино, в една много красива местност, закупи стари къщи, там превърна един център за работа с деца, където ги учи на традиционни ценности, как се обработва земя, как се произвежда храна, чиста, екологична, как се готви, как посвещава ги в изкуствата, рисуване, литература и всичко, което е свързано с духовната дейност на човека. Едно изключително място препоръчвам, когато имате възможност, най-вече младите да го посетите. Там има и други неща, които да се видят. Госпожа Ева Константин, поетеса, еколожка от Кюстендил. Аз съм от Благоевград. И по някакъв начин ми е много приятно, че Бобов дол се явява някакво средище между Благоевград и Кюстендил. Не само географско, но дай Боже, така и културно да ни събира и не само по този повод и друг повод. Да кажа няколко думи за тази книга. С Благой Пиларски се знаеме много давна, но не бяхме така близки. Тази книга ни свърза и преди нея един мост. В неговото родно място Симитли събаряха един стар мост, строен още от германците и трябваше да строят нов. От вестник Струма ме помолиха, където сътрудничех, да отида да напиша статия. Отидох, всички отказваха. Вълнуват се, но не искат да говорят, защото както навсякъде, почти в малките населени места, кмета е всичко. Той е последната инстанция, последната истина и там не смеяха явно хората да казват неща, които евентуално могат да влезат в противоречие с официалната
позиция на кмета, който беше решил, че трябва да се разруши този мост, а той носеше един емоционален спомен, там младите хора са се срещали, женили се, при Абедоленските вече са ходили и така нататък. Единственият, който сприе, е господина Домен, виновникът, за да бъдем тук всички ние. И тогава аз написах наистина една статия, но той ми разказа една много вълнуваща история за по-стария мост от този, за който щеха да разрушават, имало е, където при едно наводнение баща му спасява един човек. Те са били 15 работници от Дупници, строили са пътя за разлог, за предел. Идва едно наводнение, прежде и буквално попада в един воден капан. От топълници. Баща му спасява един човек без да знае да плува по моста. И е много интересно, защото този мост стана така един символ на спасителния бряг. На там, където се срещат хората в едно нещастие. Мостовете се срещат, срещат хора не само в радостни мигове, но и в нещастие. Той ми разказа как баща му не се е правил на герой, той не знаел да плува, но той се е борил дали изобщо, дали може да се справи, дали желанието си да спаси един човешки живот няма да погуби два, собствени и на този. Но в крайна сметка у него надделяло характера, волята, човещината и е спасил този човек. И по този повод така се посближихме с господина. В един момент той ми каза, че има разкази, които аз разбира се знае, защото той публикуваше част от тях, може би и всички, във Фейсбук, на собствен сайт. Какво ще кажа, да ги хвърля поглед, дали става книга от тях? Аз ги прегледах по-внимателно и бех изумен, буквално впечатлен, защото в днешно време има много пишещи, много книги се появяват, но рядко в моето полезрение, аз съм сигурен и полезрението на такива ценителки, като госпожа Виолета Атанасова, оценихме веднага един самороден талант. Един самороден талант, който пишейки своите спомени, така леко, обикновено, както каза господин Антов, по-народному, с един стил, който е много близък до говора, до диалектите на неговия роден край. Едни истории, които са свързани с бита, с миналото, с неща, които безвъзвратно са се заминали, но имаме нужда от тях като спомен, като една алтернатива, едно напомнен за нещо не така леко бурно време, което влиза в своите нови технологии и създава много удобства, но унищожава стари ценности. И аз му казах, става, давай, прави я и така нататък. По някакъв начин се явих и кум на заглавието. Чудаме се какво заглавие и защото самите разкази са доста шашави, казвам в най-добрия смисъл на това понятие. Трябваше и заглавието да е такова, за да може да ориентира читателя, да грабне вниманието му и се получи това заглавие, което е мисъл от един от разказите и мен със шумата ме удари, започнах спомени да пише. И тук съм го описал и описал съм го, искам накратко от нея, защото едва ли по-добре ще го кажа. След няколко месеца Блаже Пиларски се обади и написал разкази за родителите и родата, за своето битие на ученик, войник, миньор, сундьор, театрален самодеец, актьор, епизодик в киното. Искал да им даде живот в книга, дали бих ги прегледал и му кажа стават ли. Още началото на ръкописа ме грабна, защото словото му е чисто, първично, народно поиска си мъдрост, игриво, лишено от кресливост, уросено с жив хумор, обхванало и вместило в малко всичко от многоликото ни шетене по земята. Минало, нрави, обичаи, народопсихология, страсти, политика, мечти и художество. Сближихме се, общуваме, говорим за книгата и как да е, що да е, има ли да чисти или да притуря. И така нататък. Значи аз до някакъв
в някаква степен бях близо до всичко това, което се случва с тази книга, но не се изкуших да и бъда редактор. Аз цял живот съм работил редактор, 22 години в нината си, когато завърших университета, във вести, телевизии и така нататък. Защо ли? Защото можех да направя поразия, да разваля нещо от неговата магия, от магията на неговите думи, на неговия изказ, защото той пише все едно си говориме така. Обаче заедно с това има нещо, което е литература, не е просто кръчмарски разговор, не е просто мухабет, а един тънък хумор към действителността от неговото време. Един тънък хумор към самия него, една самоирония, което е едно велико чувство. Той не се превъзнася, като много хора, които като издадат една книга и мислят, че са хванали дявол за шлифера, няма такова нещо. Писането, литературата е занаят, но много повече изкуство. И най-вече това изкуство се получава, ако имаш дарба. Нямаш ли дарба, можеш да работиш много, можеш да четеш много, можеш да взимаш висши образования, но няма ли го отвътре, т.е. тая божествена искра, която идва отгоре, да те ударила, не се получава. Няма повече да говоря. Най-добре, когато книгата говори за него, ще минем един разговор, който е чел, пък и да не е чел, от това, което е чул от господин Антов, от мене, от който е хвърлил малко, може да задава въпроси. И за да не губиме време, ако ми позволите, аз ще задам първия, така да дам кураж и на другите. Сега, когато те удари в съчмата, некои стреля ли по тебе, или ти стреля по некои да се получи рикошет и те оцели теб? От заглавието най-важната буква е първата И. Мен съчмата ме удари. Исках да кажа, че него много по-давно го ударила и той може да каже как и по какъв начин. Но дойде такъв момент, че и мен съчмата му удари главата и започнах спомени да пиша. Верно, че той го откри като заглави и дори един от синовете ми вика, татко, там съчмата това... Аз му викам, Водо Капърски е написал една книга Синът на лудата. Заглавието. Той е синът на лудата и ми сподели, че сестра му 2 години не му говорила заради това, защото пък тя е сестра и излиза, че е дъщеря на лудата. Така. А що се отнесе до разказите, аз реших да ги пиша от първо лице, да не се мъча да измислям герой, който да говори от моя име, ама все едно, че аз го казвам. Просто нещата са, особено тук няма нищо измислено. И когато пиша и си поправям там, и редактирам какво що, все едно хората, които са били с мене тогава, го прочете, да не може да каже, не беше така. Това и се получи. Даже когато пишех разказите, аз не мислех, че пиша книга. Аз ги споделях в Фейсбук и като почнаха тия отдолу коментарите, на мен беше много драго. А може ли да попитаме, защо реши и 4 разказа за Бобо Дол да вмъкнеш? Абе, това е част от живота ми. Като имам предвид, че тия, които са били и може да ми кажат там беше така или не беше, това са учениците ми, с които се срещаме всяка година, сега. И аз се опитам, особено за тези, които не са чели, един малък отказ, който на мен много ми допада да прочета. Той има един много интересен, свеж, сочен разказ, първият ми учебен ден. И една сцена, която ме много ме развеселява, описана много живописно, много така истински, ще ви прочета от първия му учебен ден. Мама беше неграмотна.
татко с завършено четвърто отделение, но се беше самообразовал и пишеше молбите и заявленията на комшиите, които също бяха неухи. Както вече съм казвал, родителите ми правеха всичко възможно, за да изучат децата си. На мен ми обясняваха колко е хубаво в училището и дори ме записаха една година по-рано. И така, вместо след 7 навършени години, аз започнах училище 6 годишен. Купиха ми буквар, читанка, сметанка и всичко необходимо, но ги прибрахме в шкафа, за да не ги изцапам или повредя още преди да съм тръгнал на училище. Ето, че дойде и първият учебен ден. През 1953 година, не си спомням как е минало откриването на учебната година, знам, че докато минаха първият и вторият учебен час, аз разбрах, че училището не ми харесва. През второто междучасие си събрах багажа и се прибрах вкъщи. Мама работеше нещо по двора и ме попита, защо си дойде, Блаже? От и вие викате, че в училището е много убаво, ама там ич не е убаво. И аз повече нема да ода. Какво? Сега ке ти кажа и аз дека е убаво и дека не е. И като грабна една сачка от тия, дето през зимата хранехме козите, та по мене. Аз тичам пред нея обратно към училището и се опитвам да й обясня, че не е толкова хубаво, както те ме убеждаваха, а тя, щом ме настигнеше, ме шибаше с сачката. Така до вратата на класата стая. От тогава започнах да разбирам, че когато по-големите казват, че нещо е хубаво, дори да не ми хареса, значи има и по-лошо. Значи една неграмотна жена, каквато е била майка му, но тя съзнавала силата и значението на това да бъдат грамотни и дето се казва, под принудата на пръчката го е върнала и мисля, че не е сбъркала. Сега, ако имате вие някакви въпроси за книгата да кажете, с удоволствие давам на тази жена, която за мен е много... Много честна, много добра познавачка на литературните текстове. Няма да ставам, вие станете от уважение към всички нас. Аз не от уважение, защото така се чувствам по-лесна комуникацията. Снощи в Кюстендил направихме представяне на новата книга на Пловдивския епископ Недялко Славов, в която той бие тревога, че не само дигиталните технологии вече ни лишават от нашата човешка емоционалност и комуникативност и ни отнемат свободата да можем да правим избори, личен избор, но и това, че постепенно се работи върху такива технологии, които да разграждат човешката личност и да могат да я преформатират съобразно по други съображения. Нейната емоционалност, нейното поведение и нейната визия. То е всичко, което ние мислим, което мислим, че мислим, чувстваме и преживяваме, да може да бъде пресътворявано, преправено по чужди желания със оглед на това ние да бъдем лишени от нашата собствена човешка воля и да се превърнем в някакъв друг вид механизъм. Стана дума на тази среща за това как значими писатели, живеещи в провинцията, като Главко Каперски, например, и аз това нещо казах и на една среща с един голям литературен критик, че значими писатели, живеещи в провинцията, остават неизвестни до голяма степен, затова защото съвременните механизми на популяризиране на автори са съвсем други, концентрирани са основно в столицата и сякаш там се създават едни общества, които обслужват собствените си представи за живота и собствените си литературни и житейски вкусове. И Недялко Славов каза: Вие защо мислите, че София и Пловдив са местата, където е и същинския живот и се създава истинската литература? Същинският живот е на такива малки места, на каквито вие живеете, както е Кюстендил. И сега, когато аз попадам в
Бобов дол. Идвала съм 2-3 пъти като журналист, тук вече има доста време от това, защото медиите се промениха. Аз изпитвам и сега по време на тази среща точно това усещане, че същинският живот е при обикновените хора. Не там в столицата, където вечно има някакви помпозни събития, където уж се кове политиката и изкуството, но всичко това е много далече от живия живот, от обикновените хора. А точно този вид четива, които отразяват, които пресъздават, припомнят живота на обикновения човек със цялата му сочност, със цялата му естественост, със цялата му живописност, това е нещо изключително ценно. И не случайно започнах с срещата с книгата на Недялко Славов, където ще ни преформатират и ще ни направят такива, които някой друг иска. Това е много вълнуващо, че в тази книга и в такъв вид книги се съхранява истинския, земния, неизмисления човек. И един ден, не толкова от учебниците по история, а от разказите като на Бабой Каларски, следващите поколения ще могат да научат какъв е бил реалният живот в един отрязък от времето в една епоха. Какви са били истинските хора, какво ги е вълнувало, с какво са живеели. Защото точно тук е живота. Неизмислен, но разбира се, вие намирате от този многообразен, богат живот онези зранца, които да го превърнат вече в литература, да му придадат друга стойност. И аз съм много зарадвана, мили млади хора, от вашето присъствие тук, защото вече ние станахме зависими от това, а какво остава за вас? На вас живота ви е основно тук. Ако вие си загубите телефона, както и ние, изпадате в паник, блокират комуникациите, блокират снимките, блокират спомените. Живота е друг, живия живот е друг. И дано въпреки тези модерни технологии, които ви отнемат много и време, и енергии, които уж ви сближават, защото всичко е много лесно, но всъщност ви раздалечават един от друг. Дано вие съхраните човешките си сетива, да можете да откривате, да разчитате смисъла ето на този истински живот, събран в разкази като тези. Вероятно и вашите родители, и вашите и техните родители са минали тук по сложния миньорски Бобовдолски труд, имат свои биографии, сигурно с голяма радост и удоволствие ще прочитат това. Аз просто се надявам, радвайки се на вашето присъствие тук, да можете да съхраните сетивата си, оценката си, вкуса си към истинския живот. Този, който е реалният, който не ви се натрапва от някой друг, от телевизора, от телефона, който вие можете със сърцата си, с вашите сетива да почувствате. Поздравявам ви за това, което сте успели да съберете, да извадите, да съхраните и да ни предадете от вашия живот. Много съм развълнувана и го ценя много високо. Благодаря. Това е чудесно, така, приказки, думи, които чухме току-що от госпожа Виолета Атанасова, защото тя напипа точно нерва, който докосва тази книга. Този конфликт, да го наречем, между съвремието и миналото, между ценностите, които са ни оставили от нашите предци, родители, баби, прабаби, и това, което днешното време се опитва да... Едното според мен не трябва да отрича другото, но трябва да е ясно кое е от миналото, кое е от настоящето, е ценното за това, което каза госпожа Виолета Атанасова, за да се съхрани човешкото в човека. Надявам се, че разговорът започна. Имате думата.
Господина. А може да се представите, прощавайте? Бойко Васев се казвам, аз съм сигурен техникът тук. Чудесно. Много долу знаехме, които се тук сигурно не знаят. И аз си купих книгата на честването на рождената дата на апостол Васил Левски в Новоселение, което правим всеки година. И там се запознах с автора Благой. Взех си книгата и в интерес на истината след заглавието първо отворих на съдържанието. Съдържанието човек може да си представи каква е книгата вътре и си казах, че ще прочетем на един дъх и действително така беше. Беше такова усилно време работно, но намерих време да прочетем. За два дена прочетох. Книгата е прекрасна. Разказите се увличат един след друг. Написан е в лек, такъв хумористичен стил. Аз много книги съм взел, много имам богата библиотека вкъщи. И така. Това е. Аз всеки, който я няма, тази книга да си взема. Аз си я купих тогава. Сега съм я взел за читалището в село Горна Конница, ще я подаря. Защото са там читалището на следващо. И така. Така това е. Книгата е. Благодарим. Удоволствие е да... Е, докато някой се реши, аз само да ви кажа, Благой пише разкази за втора книга. Прати ми един за някаква сватба. Златна. Дългич, сватба, дълъг. Дълъг доста, обаче го изчетох с огромно, огромен интерес. Значи, той е описал с такива подробности. Как е ставало, как са се избирали, как са се харесали, как са ги харесали, как се венчавали, па как са ги женили, кое какво е. То е цяла наука, народна, разбира се, за това. И аз му казвам, Блаже, този разказ трябва да го дадеш в музея на Благоевград, за да имат представа какво значи да се свържат двама, да се оженят, да създадат семейство. Уникални неща. Подкрепа на това, което се казва, че то е при живия живот. Имате думата. Мисля, че трябва за ценностите. Истинските ценности, които изграждаш един човек, са трудолюбието, патриотизма и трудолюбието е човек да помага на всеки в случая. Уважението, да уважаваш родителите ти, да помагаш на тях и също така и да се учиш, защото нали, в случая образованието в предишно, преди в случая, беше на високо равнище, нали, грамотни в случая. Грамотни, възпитавани в истинските ценности. Помагали са на родителите си, уважавали са ги. И това, според мен, трябва да бъдем и в днешно време, защото тези ценности са рядкост. И трябва да осъзнаем къде ние бъркаме в случая. Защото истинските ценности вече са, както казах, рядкост. Вече ги няма. Забравят се, все още ги има. Нали, но както това да вече са рядкост. Трябва човек да... За да може човек да учи, трябва да преуспее живота. За да може човек да живее най-хубавите си години, трябва да ги постигне. За да... Така трябва да прокрие ценности. Трябва да ги съхраним. Трябва да ги запазим. За да можем да предаваме нейните поколения. Да видим, за да знаят кои сме били. И на какво са ни учили. Затова това е всичко.
Искам да попитам, Благой, защото стана въпрос за темата за мостовете. Защото мене много ме вълнува и мисля, че тази книга поставя точно начин. Мостовете между минало и настояще, минало и бъдеще. Мостовете между хората. Ние в момента също сме един мост. Автора с читатели, с почитатели. А в днешно време се говори много за това отчуждение, че хората някак си всеки се затворил в собствения си свят, в собствените така егоистични представи за лично щастие. И като че ли включително и тук този прекрасен младеж говори за това. Мостовете между поколенията. Какво мислиш ти? Те не присъстват директно на сега, но като нишка в твоите разкази присъстват идеята за мостовете. Некъде, не знам дали в тая или в тия сега, седмия пиша сега разказ за втора книга. Не знам дали е в тая книга, но споделям това, че майче тук. Значи, аз бех галеник, четири дъщери са имали нашите, татко е бил чурбаджия до 9 септември и се е родил наследник, не знам що, не знам какво. Не ми се учеше изобщо, това беше най-големото наказание. И искам да кажа, че мостовете са между родители и деца. Ако не беха родителите ми такива, аз нямам представа какъв човек ще съм. Майка ти не само майка ми. С шипалката. Татко ми, какво ли не е правил за мене, ама не да ме глези, а да налага вече, как си, деца вика, гъста на колата. И ако те не беха, затова тук съм споделил, че от нас, родителите, зависи какви децата ни, какви хора ще станат. Това е един мост към децата. Второ и трето место за оформянето на един младеж или дете е улицата и средата, в която израсва. И чак на трето и четвърто място са училището и учителите. Аз ако научеше татко, тук го има, да. Ако научеше татко, че ми е ударил шамар, той беше ми класен един Лазар Лигов, къде дърводелец иначе. Ама любител дърводелец, преподаваше ни по ботаника, по зоология и ни беше класен. И понеже си отрезал пръста на циркуляр или нещо е там, и като ме фанеше е така се стига пръста за ушето, ти го изкубя. Аз не смея да кажа на татко, че съм наказан. Защото татко щеше повече да ме малтретира, отколко класния. Докато сега има адвокати да защитават децата пред учителите. Дигнал се некой дия да натепа в Симитли, има такъв случай. Влиза в физкултурния салон и бие учител за това, че е наказал нещо детето или, не, или и за оценки и така. Така че вие растете, обръщате внимание на това, първо родителите ви какво ви съветват, гледайте кой как върви в живота от приятелите. Аз и така се и учих, защото гледах отличните ученици, па как си изкарват по-лесно оценките. А аз кога е да станах, никой не вярва, че съм прочел нещо. И трябва да си заслужа тая тройка. Ама тая тройка си струваше тройка, докато сегашните шестици и не знам. Има ли други? А ти в момента за всеки, и не само ти, всички, защото и момчето, една тема за разговора между поколенията, за диалога на традициите със съвременето и бъдещето. След нас имам един човек, ще се опитам да я провокирам, госпожа Елена Начева, която работи
в същата посока, само че по друг начин. Тя създаде едно детско селище уникално, където учи децата на традиционните ценности, на земеделие, как да се изкарва пречиста и полезна прехрана, как да се готви, как да се младите да развиват талантите си, дарбите в духовното, в изкуството. И защото тя скоро, между другото, участва в едно много страхотно предаване, да хванеш гората, където се представи превъзходно. Но добре е да си кажеш ти какво те мотивира, защото вие общо ето имате много допирни точки, сега си давам сметка. Не го мислех преди това, преди да дойдеш тук. Аз първо искам да благодаря на господин Блакой за тази книга, не съм начало, но сега ще си я купя, защото благодарение на автори като него, ние ще знаем какъв е бил живота преди. Защото по някакъв начин това, което аз забелязвам, защото ние 2019 всъщност и преди сме работили, но има така сериозно, целогодишно 2019 година. И това, което ме мотивира да направим това селище, е точно това, което той разказва в книгите си. Да върнем тези деца към корените, да обърнем внимание на това, че света не започва от нас, той е бил доста преди нас, да развием тези качества на хора, които са отговорни, млади хора, които са отговорни към това, което се случва. Защото не можем непрекъснато да обвиняваме някой друг, че това било така или иначе. Значи ние трябва да се хванем в ръце, ако искаме да ни има утре, на това учим децата ни. Аз съм много впечатлена от думите на този млад мъж, прощавайте, забравих името ви. Момчил. Какво хубаво име. Момчил каза точно това, което всъщност ни мотивира и нас да създадем тази лятна, тази тя вече не е лятна, тази горска академия или кой както намери за добре. Защото това, което забелязахме е, че в стремежа си да научим децата на всички говорими езици, да ги записваме на спортове, да ходим на частни уроци като луди, ние изпускаме най-важното, да ги направим човеци. Децата ни са отчуждени, децата ни са отчуждени към един към друг, децата ни са отчуждени към природата. Това за родолюбието е вече някаква, може би, нас изкукалите по-зрели хора в главите. Защо? Защото ние ги отглеждаме като инкубатори, си ги изпращаме навън, където света е по-подреден. Ама той е по-подреден, защото хората спазват някакви правила. Тук няма правила. Както вие казахте, господин Благой, значи не може учителя да му написал тройка и там да ходи родител да се кара. Ами не сте го научили това дете, то не знае. Той тройката му е много. Имаме нужда от генерални, много голями промени във всичко. И те трябва да тръгнат, мили хора от нас, от вас, млади хора, трябва да тръгнат това. Преди всичко да обичате мястото, къде сте родени, да се върнем към корените. Това, което каза, то е изключително важно. Преди всичко трудолюбие и дисциплина. Не да чакаме някой да ни даде, да видим ние какво сме дали първо. Значи не може да искаме задължения, да се търсим права, без да сме изпълнили нашите задължения. Значи, ние имаме отговорности към това общество. Първо трябва да дадем. Значи, даваш, получаваш. Ние всеки обяд го започваме с благодарност и с това трябва като мантра да дойде. Даваш, получаваш, трябва да дадеш и да получиш. И това, което каза тук господин асансьорния техник, книжки. Защото, аз не знам тук вие как бяхте стока, но ние 3-4 дни на село нямахме тока. Всички тези най-най-най-най-най-най същества, изчезва. Значи ти ако не можеш да си запалиш огън, ако не можеш да си готов, да си си подготвил за тези дни, да няма свещи. Огън, дърва, свещи. Децата ми, вие не сте нас. Аз съм ходила на лагер, където бяхме по 20 деца в една стая. Аз даже нямам спомен да сме се къпали тия 2 седмици, имаме извършен тишин. Нямаше телефон, но ви идваха веднъж на седмица, кой дошъл, кой не дошъл. Сега се едни гризоти, ако не се чуваме по 5 пъти на ден, вече света е паднал. Трябва да бъдем граждани преди всичко, в
родолюбци, дисциплинирани, толеробили, да уважаваме различните хора и да върнем тимуровските команди. Още нещо аз искам да кажа, така като стана разговор, полемика. Да, това е най-добре, да има разговор. Майстор Колио Фичето, на което малко инженери могат да се похвалят, стъпват на малкия пръст, младежите, предполагам, че не са го извадили от учебниците, сигурно знаят кое, казва така: не градете стени да ви разделят, градете мостове да ви събират. Да, чудесна мисъл. Това е приказката от мен, да дадим повече мостове. А мостовете са между едно поколение и друго, и по-предишното, дядовци, родители и деца, и техните деца след това. Тия деца ще имат след някоя година техни деца. Трябва да знаят на какво да ги учат, но трябва да го научат от някои. Аз искам да кажа. Лятото бяхме на... Анжело е племенник, на това се пак да е така, да, който познаваме. На моя сестра син. Тук виждам едни деца, момичета на дето са, те имат нещо много ценно, което в Благоя Брат трябва да се вижда, но го има. Цял ден пяха, танцуваха, знаят народни песни от баба ми, дето съм ги слушал, и това нещо. Значи има е тая връзка, ме ми е много приятно, че си и тук. Аз мисля, че баща им беше тук. Или, отзад излезе. Не, там... И това са хора, които наистина от обяд до късно вечерта, вече докато се стъмни, пяха, играха, танцуваха, идваха в групи. Значи все пак го има този фолклор, който реално в телевизии е какво си много малко се показват. Но тия традиции се пазят по някакъв си такива малки кръгове от хора, където това нещо трябва да стане по-популярно и да могат повече хора да ги виждат тия неща. И благодарение на кмета тогава. Не съм кмета. Не, наместник бяха там нещо. Не, абе председател на читалището. Председател на читалището, извинявам се, бъркам. И този човек организира всичкото това нещо, където аз цял ден стоях там и викам: Боже, и това го видим. Там минаха, може би, не знам колко групи, той може да каже групата. И аз не вярвах, че има толкова много такива хора, които искат да си покажат талантите, танците, песните, стихотворенията. От 2004 година се разкажа само накратко, че читалището ни беше затворено едно 5-6 години. От как стана белята в София на дискотека Индиго, когато се смачкаха децата, и беше затворено читалището от пожарната. Беше запечатано тотално. И тогава аз съм от дете, между другото, в това читалище, акордеонист съм, музикант, певец и така нататък. Това ми е в душата, музиката и пеенето. Мисълта ми тогава покойния Боби Руков, Васко Василев също, дойдеха при мен, имах магазин долу, ме помолиха да станем председател на читалището, да ми изберат, за да може да се отвори, защото читалището, пак казвам, беше заковано с дъски тотално и бех останали една много малка част от самодейците, които репетираха в училище в физкултурния салон. Моя син тогава им свиреше и така нататък. Поех тази задача, отговорно, отворихме читалището. Починахме да ходим по мъките, дето се казва, но всичко успяхме, направихме го. Сега читалището ни е едно за мен от най-добрите читалища, като сграда, като самодейци и така нататък. Работиме много усилено. Пътуваме с нашия ансамбъл Разметаница, може би сте го гледали по телевизията, имаме много записи по телевизията, по планета, имаме по фолклор и така нататък. Пътуваме по чужбина. Само сега, след няколко дни, отиваме на Пампорово за 4 дни. Имаме концерт в Чепеларе, след това на Пампорово и така нататък. Радвам се, това е едно от децата, които са при нас. Това е просто уникално момиче, което пее много добре. И това е мисълта ми, че да преди малко споменахте за мостове, тук аз искам да кажа, да, това е много важно нещо, защото
Струва ми се е така, няма напоследък това уважение сред хората, няма така традициите, които бяха едно време, защото аз спомням като дете, събереме се по нещо, десетина деца, тръгваме на Сурова, като дойде. Бяха традиции, кутирски празници правихме и така нататък. Беше уникално. Аз искам да попитам автора на книгата за нещо, което според мен също е много важно, много съществено за нас, за нашия живот и има връзка към проблемите, които говорим. Блаже, тази книга, когато човек я чете, освен чисто така естетическата наслада, така чисто философските провокации, които му прави за смисъла на живота, има и една много чиста, много първична, естествена нишка чувство за хумор. При това имам чувство, че тебе ти идва някакси отвътре. Вили, с която сме много близки, си споделяме различни неща, един път така ме закопа, каза, абе, защо имам чувство, че ти нямаш чувство за хумор? А пък аз съм весел човек и винаги съм мисля, че имал такова чувство, но няма значение. Това също засяга това, за което говори господина всички, отчуждението. Докато чувство за хумор някакси, и то чисто чувство за хумор, не е присмеха за се присмееш на някой човек, който има някакъв недък или нещастие, или си решил, че той е по-малко от тебе, пък ти си велик. Ова чувство за хумор. Кажи ми, каква е твоята рецепта? Откъде ти идва? Дехах си много леко така идва. Наследство. Самоирония. Наследство. Самоирония, да, той. Татко ми, кога предстоеше да ме набие хубаво, най-напред ме подиграваш. По този начин ме обиждаше един вид. А по майка ми беше такава разказвачка на приказки, народни приказки. Аз по Пирин Пея ги разказвах после. И много имитираше нещо, че не е чело. Разказва и по време на разказа личи кое тя от нейно име си казва, кое от името на единия герой, на другия, на третия, само с промяна на интонацията, без да обяснява. И така. Да, дума и това си е дарба. Да, по наследство ми е хумор. Аз така се отнасям и с децата, они знаят, разбират. Сега моят син големия ми помага много. Вече като го напиша, защото с граматиката погаждам ги вече, да и колко пъти ви викаме. Тъто се слага на яд къде, ако отговаря на кой, а не е така. И той ми, не само това, но той ми некога обърне некое изречение, защото и кататко, бе, ти като го говориш, другите може разберат какво искат. Ама като си го написал, той ще го чете, не може. И той обърне некое изречение, и се получава, ако не съм, и другото нещо, къде ми Владо каза, много е важно, който ти редактира, защото един разказ имах, къде така ми го редактираха, че не може да си го познам и после не съм писал. Дълги години, викам, от мен нищо не става. А на него, некогато, защото живеят в София, изпращам му по имейл написаното, което мисля да го публикувам, той го редактира и като го прочитам, ако не съм чел веднага моето, прочитам го, викам ти, то нищо не е променило. Е, това е редакция. И чета е моето, има разлика. И понеже замах много се хваля, искам да ви споделя, че вчера моя внук Васил е спечелил една среща боксова срещу миналогодишния шампион на България. Днеска има пак среща. Моля се на Бог да е с него. Това е добър финал. Между другото, да. Да, аз искам да кажа преди тези. Да. Че вие двамата сте свършили страхотна работа. Така ли? Да. И факта, че ние тук толкова
може да се владеете, толкова теми предизвикахте с вашите спомени и с вашия реален живот. Погледнете тук за какво ли не се говори. Какво ли не повдигнахме като проблеми, които е така си ги подминаваме, а ние ги поставяме по един естествен начин и уния там горе ли са, къде са, дето хаберси нямат и дето те си измислят някакъв техен живот, някакви техни събития, някакви техни закони, които нямат нищо общо с това, от което по места се вълнуват и с което живеят хората. Това е най-голямото постижение на вашия общ труд. Най-вече на Блаже. Да, също това е точно достойно за финалната среща. Нещо подобно исках и аз да кажа. Значи една малка книжка отваря голям разговор. Вижте колко теми засегна дори хора, които не са чели. Нали. Всеки каза нещо и то е важно. И Блаже, действително, това е едно постижение. Само да не се опияниш. Мисли за тройките, за подигравките на баща ти, за да, така, да не решиш, че си велик и да поискаш ти правят паметник в Симитли. Благой издаде тази книга на 76 години. Този младеж до мене е тази възраст. Сега, аз преди много години некъде четох, че някакъв полски автор издал книга на 55 години. И аз казах, леле, какъв е тоя столетник, какъв е тоя старец да издадат на тези години. А Благой е направил един подвиг и това е сега много добре, защото според мене с тази книга ти си отваря страница за нов живот. И от тук е да ти си осмислил живота, ето пишеш още и ти пожелаваме да ни събереш отново, когато се появи второто отроче. И ти благодариме. Благодариме и на присъствието. На неговия акордеон е с камъри и Сваровски. Аз съм писал материал за това. Значи това е... Или знаете ли, аз съм писател на читалище, може би, на читалище пробуждане 2020. Ами аз си пиша Елена и Иво. Ай, готово. Така, само да не се